Враче да продължава. От кой? От Мартин. И 100 лева. Телевизор, фритюрник и 100 лева. Супер каба зорна кючек. На Мартин, жив и здрав да бъде той и семейството му. Сега, само секунда. Дядото на булката е забравил в задния джоб 100 лева. 100 лева от дядото на булката. Живи и здрави да бъдат. Компютъра му изключат за малко. Оркестър фар събрахте. Сега, от комшиката на Имиш, Сайме Абаран и Килев Баржия. И Килев оркестъра. И Килев камера. И Килев Буказада. Сексен лев, 80 лева от комшиката на Юмиш в Шумен. Жива и здрава, Саоваро, Кючек. Жива и здрава да е комшийката, да си помагат, защото комшията е по-близък и от най-близкия. От комшийката, другата комшийка да имиш, Дорето, 50 лева. Жива и здрава да е, виж, много хубави комшийки имаш, да си помагате. Ръченица, колеги! Благодаря на Дорито, комшийката, живи и здрави да са. Сега, до мен е лелята на момчето. 50 лева. 100. Всички братовчетки, безбрачените, братовчетките да излязат на дансинга.
Аде, Амари, Испания. За Батко и Юсеин. Ande para Espanha, vem me cansada, sussurrar querida, ai te me bavi, sussurrar querida, barba oh baby, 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 ali essa já, vem me lá. Su cabeza, Поздрава беше специално за Испания. От Ахмед, брата на Юсейн, 200 лева. И той е в Испания, испанското продължава. Благодаря на оркестъра. И 50 лева от Рейнито, братовчетка на младоженица. Жива и здрава да е. Същия хода да остана. 50 лева от Айсун от Вехтово. Мерцедес се карат, тарикатите се назад, до потабите. Мерцедес се карат, тарикатите се назад, до потабите. Яша и се яша, тарикатите. Благодаря и на танцуващи, и на оркестъра. Сега, до мен е застанало едно момче. Сега, това момче се казва Ангел. И ти да не си зет ми, бе. Той е зет ми. 100 лева от братовчетката на младоженица Саня и съпруга и Ангел. Иска майка му, т.е. баба му, дядото и бабата от Друмево, Анито, аз да изляза ли? Аз и братовчетките. Давам сега. Кючек. Сега само ще ви помоля и така, от тази страна, да ни заставаме срещу камерата. Слушам. На Мартин. От колегите на Мартин, смяна кубети, нали знаете ли, всички ги обичат, особено децата, с бекон, с сирене, с кашкавал и с всичко. 360 лева от колектива. Живи и здрави да са! Каква музика искате? Ключек, разбира се, каква друга?
на колегите, живи и здрави да са, много години да работят заедно, да се пенсионират там и да получават високи заплати. От Билян, братовчеда на булката, 100 лева. 100 лева от мекото. От Снежина, братовчеда на булката, 100 лева. 50 лева от Шарко, от Снежина. Живи и здрави да са. Всички от Снежина да станат на Алая. Колега, музика. Благодарим на братовчерите, на Шарко, на Мекото и на Билян. Да. Снеженци остават на Алая, от Солюш, от Снежина, 50 лева. Благодарим на момчетото от Снежина. Да. До мен е бабата на младоженица от Лосково. 100 лева от бабата, жива и здрава да е. Сина, Кобрата, къде е моя колега Кобрата? Тримата зетя с жените си да излязат на Алая. Ой, колежката тук. Здрасти. Музика! На оркестъра. Същите хора да останат до мене е Биржото с жена си да излези. И ама чакай, ти ни си каза името. Да взете Лелята, Силвия, мъжей и колегата на мъжей да излези. Тримата бажанака, Биржо с жена си, колегата на мъжей. 100 лева от Лелята на зетя, жива и здрава да е. Музика! Благодарим на Силвия. Същите хора да останат. Сега, от моя колега, заедно работим с него на корабите, има един кобра боксер, то се кобрата на корабите. Най-добрия. 100 лева, същите хора да останат, песента мерци да си карат. Мерците си карат